Кой не иска кола за подарък? Кой не се надявал тайно? Това са топ 3 реакции на изненадващи подаръци коли. Трето място за една жена, която от 10 години си мечтае за нов автомобил и го получава в момента, в който става майка. Дай Боже всеки му! What is that? Did you just get a car? Got you a car. You got me a car? I got you a car. Didn't? What is this? What is this? What? You did not. You did not. You did not. Младата майка вече се упражнява върху бебешката количка, как се бие спирачка, но я съветваме да не се засилва чак толкова върху спирачките на чисто новата си кола. How did you do that? Oh my God! I love it! It's so beautiful. This is like a dream car. За подарък на близък или за вас самите няма нужда да чакате да съберете пари. Влизате си в Maxo.bg, хората дават различни лизинги и няма да изпуснете точния момент да се здобиете със също толкова красив автомобил по ваш вкус. А сега второ място за една ексцентрична майка. Защо ексцентрична? Ами, вижте какъв е мечтаният ти модел кола. Surprise! Would you rather have a new car? Is it the right color? Пожелаваме на всеки такива проблеми да се чуди дали е купил подходящия цвят чисто нов автомобил. Is it the right color? Yes, it is. Ама как да не е правилният? Не виждате ли, че се облякла в същия цвят? Mom. Serious trouble. On the left side. On the left side. Ciao, ciao. И след като лудото мамче отпраши към залеза с кабриото си, е време за първото място. Признаваме, не сме очаквали такава изненада от булка за младоженец. Да спрем да говорим за женска и мъжка енергия, щом стане дума за подаряване на подаръци на най-близките ни. Подарявайте смело, по-приятно от тяхната радост няма. No, baby, come here. We did it! We pulled it off! Oh my gosh! This is the showroom's car. Go Monday to customize it and build it every single one that you had put on your list months ago. Все по-хубаво става. Брилянтна жена и брилянтна кола. You're gonna get the graphite color that you wanted. You're gonna get the rims that you wanted. You're gonna get the AMG package. You're gonna get the 450. But they didn't have it in stock and your build was too specific, so they gave you the showroom car. Ей, това е подарък и булка за чудо и приказ. Да взимаме пример, че тук основно наблягаме на авточастите. Още може! Дай му газ! За пореден път ви напомняме, че всички материални придобивки могат да носят и дълбока сантиментална стойност, а всеки трудолюбив и обичен човек заслужава да се вози в мечтаната кола.